Лятото е в разгара си. Хората си почиват, всички отпускат, релаксират, но някои се отпускат, уважаеми зрители, твърде много. Наистина. Значи се съм виждал информации, но понякога тази не знам да се смея или да се ядосвам. Вижте за какво, говоря, кое имам предвид. Кафява акула е хит сред туристите. И цитирам, нова идиотщина, родена от пияните глави на британските туристи, заплашва да се сипи сезона на нашето Черноморие след самоубийственият балконинг и изхвърлянето на телевизори през тераста, алкохолизирани, ваканцуващи са измислили последната, поредната малумна игра «Акане в пълен басейн». Край на цитата. Значи аз не мога да коментирам тая новина и ще оставя това на професионалистите. Това е водопроводчика и ловец на кафявия кули, Каналин Цолов. Добър вечер! Заповядай, сядай. Добре, къде да седна? Защо си така облечен? Моля? Защо си облечен така? Що пък така искам? Така искаш да си облечен. Вчера паднах на една тръба 3 цола и половина. Добре, уважаеми зрителите, нека видим рекламите и след това стартираме отново. Уважаеми зрители, ужасна простотия по българско Черноморие, кафявия кули. Кула ви кажа, не знам как да го коментирам, ми поканих специалист, професионалист. Около Каналин... 50 сантиметра. Това е Каналин Цолов. Как си, кажи? Значи, искам да кажа, екстаз съм господин Трифонов. Да, да. Бачкам яко. Вчера, да ви кажа, се спука една канализационна тръба. Да. И сега съм затрупан от работа. Добре, разбирам. Разбирам. Наистина ли си ловец? Значи, затънал съм, ако ме виждате, душия да, разбирам. В работа. Добре, а наистина ли си ловец на акули? Как точно ловиш тия кафявите акули? Как ги ловиш? Значи, вижте ма. Да. Кафявите акули... Да. Погледни ма. Не искам да те гледам. Защо? Ами защо е така... И аз съм човек и понякога искам да се чувствам нормален. Аз първо чувствам... да кажа, аз не се срамувам от професията си. Аз се чувствам понякога идиот. Защо? Ами е, виж се. Какво ми е? А какво ти е? Вчера едни ме прилагаха, че ще ме почерпат. И какво стана? И от тогава съм срохля. Седни. Седни. Кажи сега за разликата между белите акули и между кафявите акули. Значи чакай да кажеш, чакай. Не искам пленос да си кажа. Как ги ловиш тия акули? Лова ги тия акули с голи ръце. Айде бе. Да. Ей, с тия две ръце ги ловя. Макар, че това не са баш акули за мене. За пури път те малко са хлъзгат, не мога вариш. Да. Значи, за пури път виждам акула да яде чушка. Добре, да, чакай сега. Да... Това е разликата. Да, не съм виждал. Това е рамахни се. Това е разликата. Даже акула не съм виждал да яде сърми. Каква е разликата между тия акули и между другите акули? Значи, господин Трифонов. Кажи. Първо. Коренно различни са. Кажи де, кажи. Акулите надушват пячката да. От километри, да. А кафявата акула ти я надушваш от километри. Добре, ти беше ли свидетел на такъв пак? Чужденец да си върши работата в басейн. Това е отвратително, бе. Да. Ками да. Ако си прибъра зърната, да. Значи вече можеш да ме гледаш. Не искам да те гледам. Добре. И аз не бата гледам. Айде, кажи сега, наистина ли си бил свидетел на такова нещо? Да! Веднъж значи с колегата пиехме бира до един басейн и видяхме как един англичанин да. Клекна до нас и започва да се напъва. А, така. Да. Тогава колегата се оригна от бирата и аз викам, стигаме, се изложим пред чужденците, бе. Добре, наистина ли тая простотия заплаша туристическия сезон по Черноморието? Не, значи просто искам да кажа, авторите на статията са побъркали. Що? Що са откачиняци? Да. Иначе не е толкова страшно. Да. Просто сега хората, освен на кални бани, да. Вече ходят и на фекални бани. Това е гнуса тема сега. Гнус. Е толкова път. Това ми е професията. Не ми се говори за това. Това ми е професията. Не искам да говоря за това повече. Л**ар съм си. Какво да кажа? И работя с фекалии. Това си изваждам хляба. Ставай да си ходим.
Ще ходиме! Ставай! Върви пред мен! Тугали!